Добър вечер на всички гости, аз съм Ивайло Стоянов. Добре дошли на изложбата Зимни хитове. Двама автори, моя майсторски клас на Ивайло Стоянов. Ето ги, те са пред вас тази вечер. Повече от авторите вече попадат и в много частни колекции за фотография. Тя радва много офиси, домове и институции в колекциите за съвременно изкуство. Добре, аз ви благодаря. Това е от мен. Аз съм Ивайло Стоянов. Добре дошли и ви пожелавам приятна вечер.